Здравейте, скъпи мои блестлавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестлава в нашия канал. Днес е една изключително любопитна тема. Ревнува ли те, следи ли те твой партньор или твой любовен интерес? Ще разберем какви са неговите дяволчета, има ли такива. Ревността като цяло може да е предизвикана от различни така, вътрешни и външни фактори, но при всички положения не е най-приятното чувство на света, когато те ревнуват или когато ти ревнуваш. Така, сега ще направя три избора предварително и след това ще ги разгледаме. Под формата на купчинки ще ги направя. Правим прочит на общата енергия, което означава, че може да резонира за вас и вашия човек, може и да не резонира. Ако желаете личен прочит, пишете ми на почтата blessedlovereadings@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. Нека да започнем сега да оформяме изборите. Ревнува ли те, следи ли те? Избор 2. Ревнува ли те, следи ли те? И за трети избор, ревнува ли те, следи ли те? Това са основите на изборчетата. Сега ще добавя по още някоя карта. Ревнува ли те, следи ли те? Сега, както разбирате и както обикновено се случва, няма да разберем само това, ревнувалите следилите, ще разберем един обем от информация, която ще бъде свързана и с чувства, емоции, намерения, действия и така нататък. Винаги в почта на енергията ние задаваме един въпрос, който да ни е отправна точка, но всичко, което трябва да стигне до нас, идва и то доста щедро с така позволението на енергията. Ревнува ли те, следи ли те? Готови сме. Щедро ще бъде посланието. Сега ще ви подредя ето тук. Защото са по много карти, няма да мога да ги хвана във въздуха, но това са изборите. 1, 2 и 3. Даже вие докато си избирате, аз мога да добавя по едно послание, какво ви казва. А вие през това време си изберете изборче. Thank you.
и посланица. Готови сме да започнем с прочета на енергията. И избор номер едно. Така, ревнувалите, следилите. Така, скъпи мои, започваме с това, че този човек определено има фокус върху вас и вашите взаимоотношения. И това не е само по линията ревност и проследяване, а и по линията на това, че се опитва да намери някакъв вид справедливо решение, за да ви се развият отношенията. Понеже вижте какво ни се получава. Тук имаме дявола и кулата. Дявола и кулата ни говорят за това, че вашите взаимоотношения в този момент са претърпели някакъв вид срив, някакъв вид крах. Нещо лошо се е случило в тях. И това в началния момент много е обидило този човек. Може вие да сте го обидели, може той да се е обидил на ситуацията, която ви се е случила, ситуацията била много внезапна и така неприятна, водеща до един така срив във взаимоотношенията. Така че смятам, че вие сте разделени в момента. Посланието, което ви изпраща, е няма да се откажа от теб въпреки всичко. Няма да се откажа от теб въпреки всичко и имаме енергията на справедливостта. Този човек много скоро ще пожелая да поговорите и да ви покани на някакъв вид разговор, среща, дискусия. Събира в момента все едно, вижте как в градация излизат пажа, рицаря и Ace of Pentacles. Събира се едно мислите си, аргументите си и идеите си какво да правите с вашата връзка, защото той няма да се откаже от вас въпреки всичко. И когато е готов, ще ви покани на среща, за да поговорите и тогава ще ви се оправят взаимоотношенията. В този момент аз не виждам човека да изпитва ревност към вас, защото има по-важни теми, които не са решени на този етап, а именно темата с това, което ви се е случило, крах на взаимоотношенията, тежест, напрежение, обида някаква има тук и предстояща среща, в която този човек ще инициира, за да подобрите взаимоотношенията си и да намерите път отново един към друг. Така че в момента имаме по-важни теми от ревност и следене. Темата тук е свързана с сдобряване и желанието на този човек да се намери отново добрият тон, добрият диалог между вас двамата. Затова бих казал, че фокуса му изцяло там. Нека да го подчертая с една финална карта това. Ревнувалите, следилите. Тук е много интересно излиза. Вие излизате в енергията на императрицата, което значи, че този човек вие сте единствената за него. И най-интересното, че излиза в Ace of Pentacles с енергията, където имаме една жена, която я държи един мъж и други мъже отзад на задна линия. От една страна той се притеснява да не би да сте в прегръдките и обятията на някой друг. От друга страна някакси има увереността, че може да си ви върне. Така че дали ви ревнува, по-скоро не. Дали ви следи, по-скоро до толкова, доколкото да не ви спусне от поглед, защото в най-подходящия момент така ще инициира контакт, разговор, среща, изясняване с вас.
И все още вярват, че може да бъдете заедно, дори след някакъв вид раздяла, която е, няма да се откаже от вас, въпреки всичко. Така че на въпроса ревнува ли те, следи ли те, по-скоро на този етап му е по-важно да си ви върне, отколкото да ви ревнува и да ви следи. Това е енергията за избор номер едно. Интересна енергия, може да оставите своите коментари и вълнения под видеото като коментар. И сега ще видим и за останалите избори. Избор номер 2. Да видим ревнува ли те, следи ли те. Така, скъпи мои, това, което виждаме е, този човек е фокусиран изключително много да работи за вас и вашите взаимоотношения, за вас и вашата връзка, нейното развитие, за това вие да бъдете щастливи. Каквито и така някой път мисли негативни да му идват, свързани с ревност и свързани с това дали той е най-подходящия партньор за вас, дали вие ще бъдете винаги с него и така нататък. Те са някакви моментни, епизодични състояния, в които човекът така се чувства уязвим. Но това не е перманентно състояние, не е състояние, което е постоянно да кажеш, нали, някаква болезнена ревност. Просто от време на време може да му идват идеи, че вие може да изберете и някой друг пред него или да се случи някакъв крак в вашите взаимоотношения. Но тук идеята е, че този човек просто е удовлюбен във вас и не може да си представи да ви загуби. И затова прави всичко възможно, за да работи върху вашите отношения и да показва най-доброто от себе си. Вие го амбицирате, вие го карате да прави още и още и още, само и само да задържи вашето внимание. Посланието е, интуицията ми подсказва, че ти си жената за мен или че ти си мъжът за мен. Тоест този човек, освен че е влюбен в вас, знае, че трябва да направи всичко възможно, за да бъдете в живота му. Знае, че трябва да се старае, да полага усилия, да се грижи за вас. И ако ви сте жена, този човек знае, че ви искате брак или сериозен ангажимент от него под формата на така яснота за бъдещето и една стабилност и сериозност. Така че този човек бих казала, че не ви следи относно ревността, на моменти може така да изпитва уязвимост, но тая уязвимост е по-скоро от страх да не ви загуби, защото изключително много ви обича. Нека да подчертаем, да видим, ревнува ли те, следи ли те. Имаме два пъти енергията на Ета в сорт, което означава, че този човек по-скоро се чувства уязвим на моменти. Относно това как да ви даде всичко, което заслужавате вие, човек готов да ви носи буквално на раменете си, така общо взето казано. Човек готов да преобърне целият свят за вас, за да задоволи вашите нужди, вашите желания. Така че тук виждаме един много влюбен човек, който е готов на всичко за вас и единствено му страх е да не би да направи нещо грешно и да ви загуби. Тоест това не е точно ревност, а е по-скоро обичам те и ме страх нещо да не се случи и ти да не си вече в живота ми утре. Значи този човек преди време може много да е бил така като женкар, да го наречем, ако е мъж, или човек, който все едно е може да изневерявал, да прави някакви паралелни връзки и прочее,
Този човек с това влюбване във вас, той забравя абсолютно и слага край на този стар начин на живот завинаги. Завинаги вие го променяте по начин, по който дори той самия не е очаквал. И ако е бил в търсене на човека на живота си, ако така е бил свикнал с множество партньори да пробва да опитва или да изневерява, да има някакви такива навици тип на женкар или на жена, която спи с различни мъже, това нещо вече остава тотално зад гърба на този човек. Той се променя, той гради, той прави себе си по-добрата версия. Така че не ви следи, не ви ревнува, по-скоро се страхува да не направи нещо грешно и да ви загуби. Това означава, че истински ви обича. Това е енергията за избор номер 2. И сега ще видим и енергията за избор номер 3. Ревнува ли те, следи ли те избор номер 3? Така, скъпи мои, тук се развихри някаква по-тягостна енергия. Това, което виждаме при вас е, че има някакви трудности, свързани с вашата връзка и вашите взаимоотношения. Защото излиза, че този човек е много тревожен, много тъжен. Тъжен, тревожен, има предизвикателства, трябва да взима някакви сериозни решения, трябва да води някаква битка все едно, за да бъде с вас. И тук по-скоро тая битка, бих казала, излизат на две жени. Кралица на чашите, кралица на мечовете и също така крал на мечовете. Което означава, че вие може да сте в своеобразен любовен триъгълник, в който този човек трябва да избере, това сте вие, това е друг партньор. Независимо дали е мъж или жена, човека, вие, другия партньор. И това, което излиза, е, че той в този момент е поставен на много важен кръстопът и избор, който, вижте, има цели три петици. Все едно разрушава целия му свят, но този човек изключително, изключително много вярва в бъдещето си с вас. И колкото и да му е тъжно, колкото и да му е трудно да направи определени действия, за да напусне старата си форма на живот, стария си начин. Виждаме го в енергията на The Hermit. Той прекарва много безсънни нощи в лутане да вземе най-доброто решение. Но на вас ви казва, вярвам в теб, в любовта, в нас. Вярвам в нашето бъдеще. Което означава, че този човек през каквито и трудности да преминава, той вярва в вас и вашето бъдеще и колкото и да му е тежко, ще направи това, което е необходимо, за да имате това бъдеще. Тоест, тук отново ревнувалите, следилите, не ни е тема, не ни е фокус, защото този човек, той няма време да ревнува и следи. Той трябва да реши какво да прави с вашето бъдеще. Нека да видим. Ревнувалите, следилите. Така, скъпи мои, това, което виждаме, че този човек разбира, между другото, тук има две жени, които се карат за един мъж. Имаме кралица чаши, имаме кралица мечове и две жени, които се карат за един мъж с енергията на Five of Cups, което е, че мъжът трябва да избере с коя от двете жени иска да бъде. Това категорично не подчертава, че става въпрос за любовен триъгълник тук при вас. Този мъж трябва да реши коя от двете жени избира.
И това, което ни се появява тук от Five of Cups към Six of Cups, той ще направи своя избор и накрая всички ще бъдат в някакъв вид мир и хармония. Вие ще изградите своето бъдеще и ще започнете своя нов живот. Вярвам в любовта ви, вярвам в бъдещето ви, избора му ще бъдете вие, обаче в момента наистина няма време да ви ревнува и да ви следи, защото реално по-скоро, ако има някой, който да ревнува, по-скоро сте вие в очакване той да направи своя избор и да остави другата жена. Интересен сценарий, я да видим последна карта. Кралица Пентакли ни излиза. Това е енергия на стабилност като цяло, която вие ще имате. Може би това ще бъде и бъдещата ви енергия, когато този човек избере вас и ви постави до себе си като главната действаща жена, неговата партньорка в живота. Вярвам в теб, в любовта, в нас. Вярвам в нашето бъдеще. Колкото да е трудно, ще направи своя избор и ще бъдете заедно. Така че в момента не ви ревнува, не ви следи, по-скоро вие, ако го ревнувате и следите, но това не е актуална тема за вас. Това беше и енергията за избор номер 3. Благодаря ви, че бяхме заедно. Желая ви успех на всички, да има много любов, по-малко ревност и много спънати мечти. Чао! Блест лав!